И този път ще бъде посветен на това да направим заедно, ако искате и вие, разбира се, бисквитки с шоколадови парченца. Така, сега ще отмерим 25 грама бяла захар. Трябва да отмерим. На 0 ли? Да, на 0 е. В една голяма купа слагаме. Така, ето 26. Така, сега пък 50 грама кафява захар ще добавим. Са ни нужни обикновено във всеки дом. Има и от двата вида вече. Надяваме се. Ако не си купете, моля, за тази рецепта. А сега сипваме 57 грама точно разтопено предварително масло. Ето го. А сега, мили приятели, трябва да отделим половин яйце, което да сложим в купата. Моите дете се справят по-добре от мен. Ето това е тук отделя в момента, Любчо. Половин яйце, първо сада половин да отделя, после от друга чешка, половин яйце. Предварително ги отделим. Ако ви е много трудно, може просто да направите рецепта по 2. А с тази се получават 10 бисквити. Ами 20 са добре също. А сега добавяме и 3 пакетчета ванилия. От тези обикновените от магазина. Маничките. Ето първата. Хайде. Не отворих съвсем добре. Сега разбъркваме съставките. Хубаво ли трябва? Да, трябва да се разтопи захарта. Сега сипваме 95 грама бяло брашно. Излиза 93. Нищо, пак е добре. Така, добавяме и една чайна лъжичка пак пулвер. И една чайна лъжичка сол. Така, сега разбъркваме сухите съставки. И какво следва? Добавяме половината смес към несухата. Така, към захарно-маслено-ячната смес добавяме част от брашното със солта и бак пулвер. Така, много добре си го разбъркал. Не съм още. Още ли? Така, добавяме сега 60 грама натрушен шоколад или нарязан. Оформяме топчета от нашата смес и трябва да постоят заедно с тавичка или начиния в хладилника за 20-30 минути да стегне тестото с парченцата шоколад. Трябва бисквитите да са кръгли и те ще се слегнат сами във фурната. Слагаме фурната да загрее на 180 градуса и режим вентилатор. Слагаме бисквитките във фурната, загряла вече. За 10-12 минути, докато покафенеят краищата. Така, изваждаме ги точно 18-18. След 12 минути печене, ето как изглеждат. Може да ги видите, мисля, че са прекрасни. Вау, супер са. Да, и са точно кръгли. Прекрасен резултат. Ако са ви интересни такива видеа, моля, пишете ми коментар, ще се радвам. И нека да ви е сладко, ако направите същите. Чао, чао! Чао, чао!